Здравейте, съм Black Knight, нова част от кампанията с българите на играта Средновековие 2 Тотална война. В предишната част се справихме с една доста неприятна армия на Свещената Римска империя, спамеща единствено артилерия. Но, справяйки се с доста от проблемите, пристигнаха и монголците, което означава, че проблемите ми сега започват, тъй като монголската армия ще е огромна. Въпросът е, колко монголци ще стигнат до мен? Ако са малко, лесно ще се справя, но ако не са малко, имаме проблем, и то голям. Все пак, смятам, че имам добри шансове, ако се наложи, да изпратя армия и да спра монголската инвазия. Затова слагам щит от шпиони, така да се каже, който ще вземе тази позиция до тук някъде. Ще се надявам, че ще успе да спотна евентуални заплахи, преди да имам, може би, един ход за реакция. Да мога да започна събирам армия, ако се наложи да изпраща на север. Защото все пак знаете, че ще ми отнеме време да... Ще ми отнеме един-два хода, за да рекрутна армията и може един до два хода да ви рекрутна и след това няколко хода, за да я събера. Което ще означава, че монголците ще трябва да ме обсажда, да си губят времето. Накратко да губят и моето. Венеция е елиминирана. Тетин. Така... сме сравнително щастливи. Добре, аз съм доволен, че никой не подскача. Искам балисти. Тук замък стана страхотен. Ще построя църква обаче. След това ще построя конюшната. Приказвайте. Искам втората армия. Покажете врага. Да разбия тези пезнати. Да сгинет враг. И отново орда от артилерия. Тази битка ще е идентична предишната. Сега, имам шанса да съм на високо. Затова вие заставате тук. Гърдарите тук. Арчерите зад пехотата. И стрелят, ако се наложи. Цялата кавалерия се събира ето тук в гората и изчаква момента за атака. Така, компютъра ще кампи на хълма. Това ще започна да настъпвам на Triple Speed. Лошото е, че трябва да се справя с цялата тази... Също има доста арбалети, което е добре. Няма да има чак толкова много пехота. Искам... пехотата ми да дойде тук. Това ще е много оптимистична атака. Спринт към фланга. Целта ми е да объркам армията им, да се бия на две страни. Ако дори забележа, че тази артилерия има шанс да ме обстреля, ще се тръпна назад с пехотата, но не виждам как ще стане. Трябва да се промъкна в тила им и докато става цялата бъркотия от кавалерия, успея да атакувам артилерията им. Това обаче ще коства доста енергия на моята кавалерия. Генерал ми е доста голям, това между един от... или царя, или може краля, продължавам да го ръкости. Това или владетеля, или наследника му. Затова е толкова голям момента. Естествено, ето се пломна срещу кавалерията ми. О, моля те. Просто ела на генерала ми. Това само чакам. Знаето ще си прати цялата армия. Моля, може да успея да ги бие сам с кавалерия, ще бъде много смешно. Ела си пътяга. Тази пехота точно... Знам се, тази кавалерия, каква пехота? Тази кавалерия само това чака. Тък сега ще възстановете малко енергията си. Искам ти на разпъсната формация да дължи по най-бързия начин. Вие двата отряда бързо. Бързичко. И ти по фланга, по най-бързия начин. Все складывается в нашу пользу. Если ничего не изменится, мы победим. Бегом.
Хайде към хълма по най-бързия начин. Нека се помогна на генерала първо, който дава доста жертви. Вражески король бежит. Воистину сегодня бог. Кралят им бяга. Страхливец. Искам генералската кавалерия да тръгне. След тях. Вие идвайте насам. Кута, че артилерията им не стреля по мен. Така. От вас арбалети. Ужас. Убийте го. Прекрасно. Пленен. Не просто... Хайде след тях. Мале, каква анархия създадох тук. Пушват, за да не стрелят. Добре, добре. Тук кавалерията направи просто чудесни неща. Създаде толкова анархия, че армията от пезанти, която имаха, не можа да издържи и морал им се срина. Така, ти се отдели, ще се опиташ да се промъкнеш в тила им. Това е лошо. Бързо. О, мириши ми на Ченрал. Ти си пътяга насам, по най-бързия начин. Вие се връщате, подгонвате този блок. Как все складывается в нашу пользу. Если ничего не изменится, мы победим. Враг обескровлен. Мы истребили половину его армии. Колко бягат? Един човек е колко са? Няма значение. Сега тези арбалети се върнаха, затова ще ги върна обратно в бягство. Враги бегут с поля боя. Покажем этим трусливым смертам. Това се получи доста по-добре. Даже май не загубих човек в тази битка. Което не знам как да го тълкувам. А не загубих глупости хора. Загубих причелните атаки, загубих хора. От генералски мет, който ще се реплениш. Просто ето тук при ето тази атака, такава анархия настана, че компютъра не може да вземе решение какво се случва и продължаваше анархията ето тук, където когато ги обградих и те просто работа. По принцип така става, когато си набиеш арбалетите в купчина, също кавалерия, когато генералът ти е мъртъв. Колко време ще си лигаем? Момент. Някъде има раутващи юнити. Които аз по някаква причина не виждам. Ето победа прославит доблест. Като кучета ги убиха. Като кучета. Они получили то, что заслужили. Приказывайте. Кого мне сокрушить? Вам нужны пленные? Нет,
невъзможно. Тази армия няма смисъл да стои тук. Са на север са англичаните. Не искам да ги бия, искам да разбия датчаните първо. По-лесно е. Тук окупирах града. Жителите са щастливи. Не е много, но достатъчно. Приказвайте. Имам не лоша армия, но ще изчакам. Всъщност директно тръгвам за датчанските земи. Искам да ги разбия. Те са взели доста територия тук на север. Ще опитам да помогна на армията. Добре, нека приключи кода. Понамаляха фракции. О, прекрасно, още един генерал. Да. Мале, като видя генерал ми направо качвам от радост. Това е право джакпот. Куда мы нанесем удар? Искам само генерали да ми се спамват. Не монголци. Но за щастие не мога да за нещастие всъщност не мога да си избирам какво ще ми се спамва. За щастие, кое е щастието? Въпреки, че монголците може би са някакъв присъщ там факт, колкото да го има. Добре, теглям към датчанските земи с тази армия също. Ще опитам да се справя с датчаните максимално бързо. О, тук има бунтовници от 3 минута. Супер, още един генерал си изпасих. Добре, тук имам генерал, ще изтегля този гарнизон. И... Укажите врага. Кого мне сокрушить? Тук къде ще се озове? Куда мы нанесем удар? Да видим... Тук има доста сериозна армия от бунтовници, нищо не мога да направя. Нямам нищо... Всъщност... Тук започнем с малко кавалерия. С малко пехота. И може и да имам шанс. Споко, момчета, идвам да ви помогна. Ще прибия датчаните, след това ще прибия и вас, след това шотландците и там всичките плейсхолдери по островите. О, вау. Не вярвам да са толкова луди. Да. Но не изключвам да са. Сега Видин. Имам страшни орди оцелени за гарнизон. Напал са страшни. И са орди оцелени. Тук не ми трябва тарчер, искам само пехота. Малко. Да има. Даже може би няма да си играя с тези селени, само хукмените и... Хукмените са достатъчни. Сега тези 4 отряда арчери искам да достигнат до... Ето този град. Тъй като имам прекалено много. 4 хора да отпадне града на... Същия на Римски империя, да се надяваме, че това наистина е последния град, защото... Вече ми идват малко в повече тези градове. Приключвам хода. Да им какво ще се случи. При завъртането абсолютно нищо.
Забравих много да изпратя шпионина. Между това хода вече го правили 3. Не помня. Трябва да премина през... Териториите на англичаните. Приказвайте. Да. Мы отправим их в ад. Това няма да им се хареса. Лариса прерадва, ще прасне по-голям ряд сега. Което е чудесно. Да видим. Да видим какво може да се случи. Тук нищо. Като гледам. До приказаний. Марш! Ще една кавалера ще рекрутна тук, за да имам по-голям горизонт. Тази армия ще изчака. Тъй като имам съмнение, че ще опита да ми направят някой номер. Нищо не укроет сад вашего взгляда. Куда мы нанесем удар? Нищо не укроет сад вашего. Очаквам някаква армия от датчаните, защото да опита да ме атакува. Затова не искам да се самоубивам. Тук... Умри, язичник! И хей, умри, язичник. Бахте хейтерите. Слова нищо. Така. Выходите и сражайте. Два отряда селени и два отряда арчеркиш да ги разпишете. Имаме генерал. Блистателная победа. Сме блестящи победи. Само имам нужда да дам малка пауза за около 5 минутки и ще се върна. Естествено няма да чакате 5 минути да се върна. Извинявам се за паузата, стана малко по-дългичка. Има... О, вау! Доста сериозна орда от латински войски. Може да си направим още един Одрин. Той да е Адрианопол. Само че малко, малко по... на северо-запад в Италия всъщност. Ще бъде забавно. Само да успея да приключа с датчаните по-бързичко. И мисля, че ако имах още един генерал, нямаше да се колебая да взема една... Нямаше да се колебая да взема една нова армия, но ще ми трябват ходове. Добре, нищо не мога да направя на този ход. Харето ще загинат следващия. Ще се подготвя за война и с англичаните. Но първо да сритам датчанските задници. За третата армия ще мога спокойно да фокусирам силите си срещу войските на датчаните. С три армии бързо ще ги сгазя и ще мога да превзема териториите им за много кратко време. Папата ще се опита нещо да би досажда. Явно също нищо няма да направи. Загубиха ми времето. Ето папата отново досажда с агента си. Това обществото е нормално. Не е някакво събитие. Чисто и просто досажда с агентите си. Добре, да почнем пак с турежите. Тети не е доста добре. Няма да го путам за сега, да го оставя се откротнат малко. Нюрнбърг също. Тук започвам 8... Църквата е по-бърза, 4 хода. Така... Искам... Искам кавалерията тук. Трябва да отворя кавалерия. Окей. Хепи съм с тези събития. Да видим, още два хода ще се държат. Няма да изкарат толкова. Покажите врага. Мы отправим их в ад. Рано или поздно врагу придется сдаться. Кого мне сокрушить? Сега, не е лоша идея да опитам да сбия тази армия на тачаните. Което от сал от наемници. Я прескачам към бойното поле. Какво? Не особено хубаво време. Сега кавалерията няма смисъл да се намесва. Арчерите искам предна линия. За тях естествено копията, мечовете и братвите. Генералът исках да го разпъна, но той отказа. Вземе позиция. Добре, на позиция сме.
постигнат нищо специално, ще изпратя мечоносците в настъпление. Ще застъпя фланговете им с братварите. Като ще дам време на стрелците да се изплюят още един път. Искам да отворя дистанция, за да не стрелят нагоре. Спираме стрелбата. Фропса пак, за да се гаври, ще го рестартирам. Ядем сега, като го реснах, как ще се случат нещата. Би трябвало да няма ядове. Как се складывается в нашу пользу? Если ничего не изменится, мы победим. Така, пошвам фланга. Доста добре пушнахме фланга. Трябва да сме честни. Така съм честен с тази ситуация. По-оправ Витеб кърпа. Това ще бъде грозна битка. Той не успяха да се завъртят. Враг обескровлен. Мы истребили половину его армии. Их полководец бежал, как последний трус. Вперед! Победа близка! Их полководец бежал, как последний трус. Вперед! Хвала Всевышнему! Мы пленили вражеского полководца. Пусть он посмотрит, как мы разгромим остатки его армии. Ще ги избием като кучета, но ясно. О, горките арбалетчици. Вау. Конника ми мреш от се пусна. Друг човек. Ужас. Така да им помогна да намерят пътя. Хвала Господу. Враги бегут, как трусливые псы. Да, искам да ги избия как. Победа близка. Никаква милост. Наемници биеха се за грешната страна. Эта победа прославит доблестных и отважных воинов Господа. Като кучета ги избих. Ех, не могат да се оплачат, че съм първо интерес към тях. Нека обсъдим Хамбург, който е Фортрес Олд. Вам нужны пленки? Това ще е тегло. Да. Скоро ще приключи тази обсада и няма да им нужда от армия. Ще изпратя тук за Антверп и ще бъде много, много грозно. Нека приключим този ход. Да видим какво ще измисли Айто. Да, знам, тази кампания общото сигурно искате да забавим се. Нищо не разбрах. По същество умирате. Един папата пак ще ми досажда с двата си агента. Значи ще има някакво значение, но трябва да е там да досажда.
Това е любимото му нещо. Любимото му действие е да досажда на... Да ми досажда просто да ми създава ядове. Просто прощен генерал. О, колко генерали. Кейтпорт не ме интересува. Добре. Ох, и още един. Мале, толкова много генерали направо, не знам какво ще ги правя. Добре, първо ще го изпратя в Адрианопол. Ето този. Във Варна имам един генерал, жълт един генерал. Приказвайте. Хорошее место для лагеря. И в... Продолжим путь завтра. В... Белград. Приказвайте. Конечно. Супер. Спределихме генералите. И то доста генерали. Ще направя стрелбище. Киев. Ще направя казармата. Това ще ми даде... повече слотове. Ще взема едни пукмени. Идем сега да не забравям агента отново. Искам да дойдеш тук. И ще пусна още един. Четирима ще ми стигнат за това начинание. Нямам идея какво го прихваща в рапса. Това между другото е само от Фрапса, не от нещо друго. Трябва да сменя програмата очевидно. Един ход докато се предадат. Тук нищо няма да направят. Мога... да кажа единствено, че гарнизона ми е доста стабилен. Искам още едни мечо обаче. И нека приключа този ход. Прекрасно, взехме си Ангерс или Ангер, както се казва този град. Не съм силен във френски, супер. Имаме чудесен вижън към земите на англичаните. Вече няма свещена римска мизерия. Нищо не правят. Тя е без това тая така наречена държава, трябва да е колекция от много малки държавици. Така че... е малко въображаемо. О, чудесно. В Скопия имам още един генерал. Да видим къде другаде мога да изпратя. В Бран ще го изпратя този генерал. Малко строежи. Тук някакво да построя буквално. Казармата иска да построя в Бреслау. Можем да построим казармата всъщност. Не, това ще построя. Гарнизона не е лош. Дижон. Пазар ми изглежда... не, пътища ще построя. Загреб. Църквата не е лош вариант, дори ще му дигна таксите в момента. Ако построим фермите, искам да дигна Population Growth-а. Искам и два отряда пехота да си взема. Загреб. Историята са готови. Доволен съм, вече няма свещената римска мизерия, както казах. What traitor to our people? Кой е това? Укажете врага. О, не ми казвайте, че някой от армията ми, големите ми армия е дезертирала. Добре, някоя малка армия. Някъде. Арчерите? Кой е дезертирал? Защо го изпуснах? А, ето го. Я жажду честного боя, мой благородный. Рад служить. Добре, дезертерче. Но прикажете. Искрено не разбирам защо не мога да го атакувам. Что прикажете? Ваше величество. Жду приказаний. Ваше величество. Идем на врага.
Мы победили! Господь даровал нам победу! Марш! Трябва да стражари искам тук. Тези армия не мога да ударя, не знам защо. От тук долу има бунтовници. Отличное место для битвы. Враг! Мы победили! Вперед! Проклят предател. Кам. Последният шпионин, който искам да изпратя ето тук на север. Ще стигне на следващия ход. Отчаяните могат да правят колкото си искат обсади. Това няма да има никакво значение. Църквичка ще построим тук. О, можем да ретрейваме. Това звучи примамливо. Да? Що приказани? Дали мечите да не ги ръблениш на колективно. По този начин ще мога да... ...станове повече мините. Окей. Тук ще приключа с тази част от кампанията. Надявам се да ви е харесала.